Дренчев, какъв е анализа на Възраждане за така представените параметри в бюджет 26? Очаквахме доста повече. Няма да критикувам бюджета и ще има кой да го критикува. Аз бих казал какво ние бихме направили, защото ние във всеки един бюджет сме давали нашите предложения. Много рядко някои от тях са били приети, но има откъде да се вземе. Аз ще започна с това, което винаги предлагаме. Това е връщане на вноската от ОПФ-тата обратно в НОИ. Това би подобрило почти с 4 милиарда дефицита в НОИ. Естествено, има много откъде да се отреже, като един временен данък, например, да се въведе върху свръхпечалбата на банките. Знаете, че те са единствените печеливши от влизането на страната в еврозоната за сега. Естествено, концесиите, само че аз много се съмнявам, че прогресивна България би дигнала данъците, да кажем, на Цоловутов, който си има собствена група вътре в групата на прогресивна България. Естествено, данъците върху хазарта, така както бяха анонсирани, според мен много тънко ще минат, защото те са 10%, но само върху посредниците, т.е. ще се окаже отново, че не се събират кой знае колко пари. Хазарта трябва да бъде много сериозно обложен. Изобщо истинските реформи не се виждат, не се случват. Ние ще дадем нашите предложения. Не съм оптимист, че ще бъде прието нещо от това. Какво ви изненада в тази финансова рамка, може би винетките? Да, наистина до сега за винетките не се говореше, но сумата, която ще се събере потенциално от тях е твърде малка. Между другото, ако направим едно сравнение, да кажем, с съседна Румъния, винетките в България ще станат много по-скъпи, отколкото в Румъния. Сега са горе-долу на една цена, т.е. българите ще плащат с около 30% повече от румънците за пътищата, а приходите, които ще се съберат, са толкова колкото ще платиме на Боташ, примерно, за под 3 месеца. Вашият председател определи този бюджет като катастрофа, ако трябва да цитирам. Защото и по мое мнение нямаме време за експерименти. Ако едно правителство не направи реформите в първата си година, в първите си 100 дни, то няма да ги направи никога. Виждаме, че реформи няма да има никога. Предлагам подкрепата закриването на комисията по досиетата и още един въпрос. Склонни ли сте да влезете в разговор за намаляване на депутатските заплати? Комисията за закриване на досиетата, аз лично съм я предлагал в миналата година, мисля, че общо в 4 предишни бюджета сме предлагали. Абсолютно ненужна е. Държавна агенция архиви може да свърши тази работа. 5,6 милиона лева беше техния бюджет за миналата година. Много хубаво ще стане, че ще бъдат спестени. Ние предлагаме повече, предлагаме намаляване броя на министерствата с поне 40%. Поне 3 от министерствата са напълно излишни, но може да се отиде и много по-напред. Това наистина би улеснило работата на държавната администрация и би спестило пари. Кои са излишните 3 министерства? Депутатските заплати са абсолютно незначителни за бюджета. Те вече са замразени, но това е по-скоро дъвка за вас медиите. От бюджетна гледна точка разходите те се включват така в статистическата грешка. Иначе избора за депутатските заплати го направиха българите на 19 април, тъй като в нашата програма беше заложено намаляване на броя на депутатите. Виждате, че хората избраха друго. Но заплатите не искате да си намалявате, така ли? Значи ние казахме, че искаме да намалиме броя, което означава... Броя добре, а заплатите? Когато се намали броя, ще се намалят и разходите, разбира се. Да. Това не е ли към статистическата грешка? Защо да не се намали за заплатите? Аз не разбирам, сега ние сме рекордьори по разлика между... Аз трябва да говорим за това. Така както го сравнявате е доста некоректно, защото всъщност данните, които давате за Германия, заплатата на германски депутат е 11 500 евро или около 150% над заплатата на българския депутат. Ако има нещо ниско, това е минималната заплата. Разход, да, точно това е разликата.